Hi, my friends. I am Tanya from Bulgaria. Nice to meet you. I am Bulgarian YouTuber. I am Super Megaton 19 in YouTube. I go to Next TV Gaming Knives. Go to Xtape 5. Okay. Next TV Gaming Knives is very popular gaming event in my country, Bulgaria. I'm a YouTuber. Okay. Next. Go. Mixtape 5 is very popular in my country for musical and gaming. Many people like go to Bulgaria, go to Mixtape 5. Is the best tour. Okay. I'm a YouTuber. I'm a Bulgarian YouTuber. I find you on Next TV. Mixtape 5. Bulgarian gaming fans. Okay. I go to Next TV Gaming Nights. Okay. Today is very, very, very good. The 4 gaming is wow. Go up, Mixtape 5. Okay, let's go the party. Oh yeah. Okay, Next TV. Go. И така, приятели, аз съм Дан Дълъсевок и отивам на Next TV Gaming Night, завършването. А здрасти, как е настроението? Я ли как е настроението? Мале, кът си на събитие? Иха! Кога си на събитие? Воу! Как сте, приятели? Кога си мощен ти? Дай му, лега! Я ли как е положението с феновете? Сега, как се казва? Я не вършам какво положението в фермете на Кемика България! Йо! Как е нашата битие? Сега, я помешам. Сега си нашата битие? Помешам! Ей, това е класно на събитие. Това май ще го спечели, се това, а? Второ, как сме, приятели? Аз ми леко така спряха, но пак сме тука. Няма как. Как тук са това? Много ясно, дай Геби. Айде, Геби, а така. Кой си тука? Кой си тука? Ти го поздравиме. Андрейчо, много поздрави. Приятели тук, паш нагоре, аз съм тук и така продължаваме. Да си тук, присни, що си мощен, да си мощен, така. Давай се така от фемата на гейминга България. Колко си малко си тук, давай късно си тук. Go.
DJ 行ったの。行ったの。行ったの。行ったの。行ったの。行ったの。Bless you, come off the board, eh? Yeah, no train. Come to do such a way, eh? Yeah, look at the moon, look at it, yeah. You got a big one. Итака, бошката 33 и Иво Карализо. Аха! Я види! Иво Карализо и бошката 33 на първите компютри. Елист? Добре, чакайте момент. Бошката 33 се дигна ръка. Дай геби, дай. Добре, ще изчакаме малко. Не сте се ръвете тук. Е, живи здрав. Как ще трябва да играеш лига музика? Ти е на дълби ти. Ти знам тук сега. Тук е много мощна сила. О, тук е и Веном е тук. Супер. Естествено е като... Как знаете, Веном си е Веном, а? Няколко мислим. И така. Кога си на събитие? Вие ще го познавате веднага. Капенова е тази цикла. Така че, продължава голямото настроение. Последното видео. Бъдеще очаквайте още по-хубаво. Надявам се, че ще ви бъдат от нещата на събитие. И да, да трябва да има. Да ви ме снига. Това е единствената игра, която си играе и в... Здравейте, на събитие. Когато е на събитие, няма как да се стигне. Виждаш ли сега? А, и пенси друга! И пенси друга! Ползвам всички фенове на гейминга! Си! Кефи, мърлоти! Видите, което наистина ти харесва. А и това диджей много е мощен. Няма как да се правим цяло. Видео. Когато не събитие. Знам какво усещане, когато не събитие. Усещане, когато си. Човек, който обича. Няма да бъде. Усещане, което е. Винаги в това сърце. Това е да се отчета. Иначе... Този съм... Ако не се отчета. Така. Ето на полно е интересен момент. Кристиано Жилов, а не, мой грешка, Теодор Братоевски и Фреди. Фреди и Теодор Братоевски на втори компютър. Ами тук съм, как е знам? Теодор Братоевски и Фреди. Там кой ще поздравим? Да, на втори компютър. Точно така, Честавро и... Не, този пред тебе, точно. А, така. Как ти е, приятел? Скочи тука! Тука да падне малко на ръката. Браво! Уето! Как трябва ли? Трябва! Ми трябва да положаваме напред, няма как. И ми трябва да положаваме хори на събития. Уети! За да трябва да се готи! Колко време ходиш на Мектери Гейм Найт?
И какво ще кажеш за това събитие? Кой ще един по-нилай специално? Да се забавляват, най-дам. И продължат напред. Как так? Так ти продължат напред. Не продължават. И продължаваме с твои мощни. О, да! Кога си на събитие? Кога си мощен? Влизам аз сега. Винаги трябва да се готвим. Винаги трябва да се готвим. Винаги трябва да знаем. Прави се, ако ти ютес. Пора! Да! Когато си на събитие, няма как те да се заробва. И вече казвам, как си ви една... Той ще каже за вас, няма как. Това ще ви дадам. Това ще ви дадам. Мощно, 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 мощно. Това ще ви дадам. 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 И пак казвам, Mixtape 5 е идеално место за гейм. Вие мислите така, напишете го в коментарите. И не забравяйте да се радвате. Това е усещането, която си на събитие. И да! Искам да кажа колко е готино, когато си на събитие. Okay. Трябва да си готин. Знаеш какво ще кажа с много хора? Няма да се въположава да показвам какво това. Това е много любимо събитие на поколение пред поколение фенове. Колко си фенове са тук? Ева да се върши си дошли. Ева да и тези, които в бъдеще ще отидете. Защото това е събитието, което ми е любимо. Всички от любими събития, не така? Как продължавайте, какво е и да продължавате да действате. А, да! И това се събитие. Ооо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 о
Сериозно, Джо? Най-накрая се получих от университета. Сериозно, браво? Кой иска да поговори специално? Тебе. Ооо, да поздравим си сам и да продължава все така. Сериозно? Да. Поздравям за тебе, а ти продължава да ходиш на събития. Да. А ти колко път си ходил на мекси ви гейк? 4-5 пъти. Какво ще кажеш за това събитие? Супер е. Тая вече е Славия супер. Тя ще подави на Славия. Ами, влезете в страницата на Next TV и гледайте Слави. Долу ще има на Twitch Next TV. Така че влезете и гледайте. Има много забавни игри на PlayStation, на PC. Това е. Ще ти живи здрав, брат. Чао. Къде ще видиш? Къде ще се видиш? Донатто ми то, супер мегатрон да бъде сте. Това аз не го е, приятелю. И така. А, тук и чем поздравя. Кой? Кой ще поздравя? Иван Сержи Иванов и Николина Манова на първите компютри. Иван Сержи Иванов така. И Николина Манова. Това си на събитие. И така. Тук ще поздравя специално Тони. Тони. Знаеш, че не си тука, но ще поздравя. Ще поздравя тука много мощната сила на... Кой?
sound, forse sono lo stesso nel gaming. Provi di youtuber tutto qui. No. Venom. Questo programma è Percy Army. Sicuro che ho fatto le cose non sapete niente. Nicola tutti i video. Я не знаю. Купайте, любимо тут добите. Купайте това, което завършта нещо, което хората обичат. Обичат готвеното настроение, обичат игрите. Само тях нещо. Има стига слова, което мисте и пет. Новото има место. Където се бира на едно место, както ще са феновете на гейминга България. И от тези, което е богато на събитие. Няма как да не се изкипиш. Няма как да не се зарадваш. И да бъдеш да си. Една и мога си сила. Бей, как се казва. Това ще на събитие. Няма как. Трябва да се на събитие. Трябва да действаш. Стови, продължава стрима. Охо, Стови, как сме? Приятели! Ето го Стови, как си приятели? Ай, успехи! Пръст нагоре! И да га продължаваме! Що сме мощни! Трябва да продължаваме, кога ме по-случва. Трябва да си готи! Защо си започваме? Това е успехи на това, си да събите. Няма начин да останеш. Погнете само! Срещане! О, да! Доставаме! О, прилепа се! Кога си на събитие? О, но никак сме! И той е тук, да! Да, кога си на събитие? Първото нещо е да си направиш селфи видео. Доставаме. И така, продължавам се малко. Ще видим пак. Open Challenge свърши, бихаме много бързо. И печагате на нещо от сорта на 7. На 7 и ме пина кетча. А, това е Вена! Слаб съм, да. Вена ще то. Ей, когато видите Вена, ба, няма как да си да си. Кога си мощен, придам в Facebook.
10 видео и снимете едно на трети компютър, на средните. Пак повтарям, Петър Бидолов и Климент Едно на третия компютър. Теодор Братовски и Фреди да дойдат на сам. Следващите Атанас Нико и Андрей Андреев на последните компютри, пети компютър. Пак повтарям, Атанас Нико и Андрей Андреев. Той играе типа, добре, тогава за по-късно. Даниус и Флъфи Пул на пети компютър. Пак повтаря, на пети компютър, Дариус и Флъфи Флъфи Кул. Thank you.
Пичо, искате ли още награди, бе? Имаме тук гривни, медалони, още Майнкрафт книги имаме. Ще мятаме се, добре, ето ви. Чакайте, не, нали не знам, нали разбрахте правилата писани. Ама продължавайте да викате, докато някой... А така! Не спирайте! Поздраво! Next TV! Next TV! Next TV! Добре, сега ще мятам книги по вас, буквално. Кой е най-начетеният от тук? Ама викайте с Next TV, така ще разберем кой е начетеният. Всички, бе, всички много начетени. Добре. Кой? Я си избери някой, кой да бъде. Дай, той са най-скилно вижда. Не се разбира. Се разбира, трябва да е в синхрон, момчета, за да може да се разбере. Next TV! Next TV! Next TV! Добре. DJ, ти ми изказа, че е момчето с шапката на Адидас, вика най-силно. Ама ти не спечели ли книга по-рано? А, спечели книга, аз те помня. То момче толкова много иска да чете, това момче. Добре. Ами, той са, ело не почакай там отзаде, ела, ето ти, ето ти. Ти викаше много силно. А той няма нищо да вика повече, аз го чух. А така, ело е. Редстоун, може да учиш нещо друго. Още гривни искате ли? Аре викате, Next TV! Next TV! Next TV! Next TV! Добре, медалонче? Някой медалонче не е навер? Не аз. Next TV! За него беше. И сега още редстоун имаме, някой може да се научи на Деза, но още нещо, но... Чакайте, Ники иска да обяви следващите участници за FIFA. Ще помоля Божидар Велянов да седе на втората конзола за FIFA турнира. Добре, ето имам още една готина идея. Който скочи най-нависоко, да видиме. Аре, дайте, скачайте! Дайте, сърцете нагоре! Кой скача най-високо? Аз не виждам! С двете ръце нагоре! Продължайте да скачате и участниците. Атанас Ников и Андрей Андрее на втори компютър. На вторите компютри и Богдан Христов и Цветай Георгиев на четвъртите компютри. Добре. А да повторя, Божидар Велянов. Добре. Така. Айде сега, пляскане. Не, трябва да правим някакво такова да бъде готино. В смисъл, трябва е Next TV! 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 Кой според тебе вика най-силно? Още имате? Дайте, пляскайте! С елечето момчето, той вика много силно. Добре. Ето за тебе още една Майнкрафт книга, момчета. Добре, после, като започне CS, след това малко ще направим още раздаване, имаме още гривни, още неща от Alienware, още мешки, ранички и всякакви работи. Имаме още една книга с Redstone. После ще ги разпределим, приятели.
на първия компютър. Този пред себе. Тони Найкър е по-ясно. За Тони Найкър ли си? За Тони Найкър. Тони Найкър. Тони Найкър. Трепни, трепни, трепни. Ние имаме следните новини за CSGO турнира. Самото записване ще бъде на 3.30. Тук на бара, най-отляво, тук на другата страна. Няма да е на този бар, а на другия бар, където е. Където е Xbox и всички останали конзоли, както и за WWE. Точно на бара, както и на League of Legends записването беше същото. И започваме от 3.30 записването и след малко свършваме с половина финалите и самите финали на League of Legends. Благодаря! Let's go, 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 go! Thank you.
газа. CSGO турнира след малко ще започне, за това да се информирали, че поне след 10 или 15 минути ще бъде готова целия брекет. За това бъдете търпеливи и се забавлявайте свободно. Здравейте, аз съм Данел Азелок, а до мен е един ютубър, който, оказва се, че и той е на събития, но също време и той качва интересни видеа. Разкажи малко повече с теб, приятели. Значи аз съм Юли, Юлиан с КНБГ. Качвам, по принцип качвам Minecraft видеа, но сега почини ще не качвам, понеже се опитвам да направя английски влог канал, нали? Сериозно? Да. И последните влогове, които съм качвал, нали, са от събития по Gaming Nights. Геймър съм, нали? Да, и аз също. И какво съм? Няма повече. От кога време си ходил на Next TV Gaming Nights? От кога? Не знам. Слушай, от кога не съм последен, кога съм ходил или... Да, от кога си ходил? От началото. Две седмици. Не, кога? От началото. Началото, да. Началото. Преди два месеца ти първ път, защото винаги се опитвам, обаче винаги нещо се случва. Винаги, примерно, имам някакви ангажименти или няма с кой да отида, пък като отида там някакво скучно и така. И така да кажа микстейпа. Микстейпа, естествено няма... В момента това е нещо, се показва как, че се отива на това, винаги като сте го виждали. Да, ще има турнир в CS. Да. Така. От колко време играеш игри в CS? Много време. Колко време? Чекай сега. Значи бил съм на 5, значи имат компютър, смисъл купили си компютър, когато съм роден, когато съм роден. Тоест, винаги, като съм израсъл, съм имам компютър. И на 5 години почнах да играя на нея игричките в интернет, знаеш ли си? Играя игри.com, примерно, не си да е спонсорирано. Да, и после получих първата си игра, която е, тогава беше стара, на 5-6 години, Crazy Taxi 3. Трябваше да... Абе, беше таксиджия, да. Това е, това правиш. Караш хората. След което получих PlayStation 2 и след което си купих нов компютър, защото този, който е, беше колкото мен, нали, на 11-12 години не може да подкара дори Minecraft. И тогава си купих нова машина и от тогава почнах CS, Call of Duty, Minecraft, игрички. Кой искаш да поздравиш на цяло? Искам да поздравя.
Мама и тате. Еми, примерно, Йота Овър, който също е това. Тя ми искам да кажа. Реално? Да, между другото, преди ти гледах видеата и бях избрал, защото българските ютубери изобщо не ги гледам. И по едно време YouTube изобщо не гледам. Обаче съм абсолютно сериозен, че преди две години за Anyventure, когато беше 2015, и тогава бях последни три дакви, които бях и аз. Ще така. Всъщност... Да. Да. Много се радвам. Но те знам, да, абсолютно. Чакай, бе, 2015-та... 2015-та съм много на Anyventure. Беше правил видео за Anyventure. Бе, за Anyventure... А, да. Кога? Беше правил видео, като... Което да разкажа, че има такова събитие. Да, че има обаче да отидох, шорт. Обаче отидох на събитието Anyventure 2016 година като влогър. Да, и съм бил на Anyventure 2014, обаче тогава не бях като влогър. Да. Но беше направил, нали, да обясниш какво е събитието и какво ще има. Сериозно? Да. Аз да. Тогава си спомням, че имаше едно друго събитие, няма да помня повече. Въпросът е, че продължавам да действам, продължавам да ходя на събития и продължавам да казвам какво случва в България и срещам с хора, които обичат и те да играят игри, и те да показват събития. Пожелавам ти в бъдеще да покажеш още повече събитията, които случват в България с гейминга и това, което обичаш, защото наистина е едно голямо нещо е това нещо, защото много малко хора действително се занимават с това нещо. Това е, да. Това е хоби, това е хоби. Мен това е хоби, това е хоби, което правя вече две години насам и започна 2015 година и ето какво се случва. И за накрая покажи какво ти влогваш винаги. Покажи го. Ето това е моята камера. Сериозно? Да, абсолютно. Ето това е моята камера. Вау, погледнете само. Как си казвам? Това е GoPro Hero Pro Session. Да, wow. Което е първата най-малка камера, има втора версия. Не е най-добрата камера, просто okay. Защото когато стане студено или много се нагрее, показва, че батерията е... Пада, всъщност имаш да гледаме. Супер. Иначе е хубаво, защото... ти много влогове да правиш. И да продължаваш да действаш. Продължавам, естествено. Добре. Кажи си отново канала. Скамен БГ. И задължително коментирай този клип. И... Аз ще го коментирам. И задължително бъдете сигурни, ще сложа в описанието на него. Мерси. Моля, приятел. Продължай, приятел. И така, преди това, обаче, нека да видим как е положението на Next Week Gaming Nights. Ела, приятел. Моя приятел, който запознахме днеска. Да, той също е... Ела, по-близко, ела да се покажем така. И той е ютубър, като мене. И той обича да ходи на събития. И той обича да влогва. Скажи малко повече за тебе. Много. За мене? Да. Не знам. Отива на Next Week Gaming Nights. Абсолютно, да. Като истински пичове и сега ще бъдем заедно да видим как е положението вътре. Това ще го видите. И си скепито супер готино. А така отвори вратата, че сте мощни. И така, когато отивате на събитие, приятели, задължителното нещо е да знаете, че в Mixtape 5 е много готино, не така? Абсолютно да, абсолютно. Може кажа това местенце? Да, то е супер ясно, голямо е. Ей, как е положението тук? Това е усещането. Един крайно те лади. Усещането, когато сте на събитие. Хубаво е. Има музика. В момента, това е моята разтъква с твоята любима игра. Сензо. Добре. Да можете повече интересни неща, вече знаете. Thank you.
Thank you.